За пръв път в България беше един от най-нашумелите днес в света хуманитарни водачи Шри Шри Рави Шанкар. 3 поредни години той е сред номинираните за Нобелова награда за мир. Известен е като човекът, който побеждава стреса и затова го наричат гурото на антистреса. В изградената от него световна мрежа от центрове на фундацията му "Изкуство да живееш" са въвлечени повече от 20 милиона души в 145 страни. У нас тя действа активно от 5 години и близо 10 000 българи са преминали през курсовете им, а сега хиляди го видяха за пръв път на живо. В България е събрано най-доброто от изтока и най-доброто от запада. Хората с добри сърца. Имате проблеми, но ще ги превъзмогнете. Така в няколко думи в колата на път за летището, преди да си тръгне, събра преживяното у нас Шри Шри Рави Шанкар, духовният учител в Бангалор, една от перлите на юга на Индия. Остана тук точно 72 часа, след като самолетът на Луфтханза спря насред пистата преди да влезе в ръкава, за да спусна стълба и да го посрещнем с хляб и сол. Точно когато започнаха да излитат 28-те държавни глави, дошли за енергийния форум в София. И сигурно съвсем не беше случайно, че точно на същото място, зала 1 на НДК, привлече 4000 аудитория, за да се докосне до древната мъдрост за здрав дух, здраво тяло, както казваме ние българите, за да се срещне на живо с създателя на уникалната система Сударшан Крия. На санскрит Су означава правилен, Даршан – поглед, Крия – пречистване, т.е. пречистване на погледа към света. Това, което не знаем днес, е глобализацията на мъдростта, каза Шри Шри Рави Шанкар. Залата общува като един непринудено с Шри Шри и колкото и да е невероятно се сля с него в безмълвие в 25-минутна медитация. Тя разтоварва по твое желание ума. Не се концентрирайте, оставете да идват и добрите и лошите мисли, не се страхувайте, казва Шри Шри Рави Шанкар. Казва, че с лични контакти, обществени събития, курсове, семинари, хуманитарни операции е достигнал до над 300 милиона хора в света. Никога не питайте, наистина ли ме обичаш. Обичата е винаги истинска, както между майката и детето. Питайте, защо ме обичаш толкова много. Любовта движи света. Не изпускайте сегашния момент в лутанията на ума между гнева от миналото и притеснението за бъдещето. Усмихвайте се. Или, както и ние казваме, смехът е здраве. Продължава гурото на антистреса. Новороденото се смее 400 пъти дневно, когато порасне 17 пъти. При усмивката участват всички лицеви мускули, подобрява се оросяването на мозъка. Да вкараш себе си, тялото, мислите, чувствата, духът, душата си в ритъма на природата, от която сме просто частица, е сърцевината на Сударшан Крия. Опростените за съвременния човек, независимо от раса, религия, етнос, пол, възраст, древни, йога, дихателни техники, пригодени към състоянието ни на ежедневен стрес. Няколко дневни, няколко часови упражнения с инструктори можете да продължите сам. Сутрин, преди да тръгнете към хората и света, да се пречистите, токсините отстъпват на клетъчно ниво. Достъпно е за всеки. У нас курсовете "Изкуство за живот" имат резултат в училищата, затворите и за затворниците, и за надзирателите. В срещите на Шри Шри Рави Шанкар при социални и правосъдния ни министри бяха обсъдени нови програми за съвземането ни в условията на преход и световна криза. Не се страхувайте. Целият свят, цялата човешка раса е едно семейство. Ние всички сме тук, за да си помагаме един на друг. Най-важното е състраданието. За трансформирането на света трябват повече реформатори. Само неколцина тук-там не са достатъчно. Реформаторите не могат да бъдат управници. Управниците не могат да бъдат реформатори. Днес в света те трябва да работят заедно. Младите хора имат много проблеми днес. Основната причина е стресът. Не знаят какво да правят. Не ги учат нито в училище, нито у дома. В нашите програми ги освобождаваме от стреса и ги зареждаме с повече положителна енергия. Правите курсове за лишени от свобода, за младежи и самотни майки, за хора, които са преживяли конфликти и войни. Идвало ли ви е на ум да организирате курсове за управляващи? Повечето от тях разбират какво трябва да се направи, но не знаят как.
Имаме такъв случай. В Мозамбик Световната банка спря парите, докато всички и управляващите, и опозицията не минаха курсовете "Изкуството да живееш". Имаше поразителни резултати. Дадоха им парите. А в Етиопия след такива курсове ме поканиха да говоря пред парламента. Шри Шри Рави Шанкар, който се очаква да посрещне 53-я си рожден ден на Судрашанкрия семинар в Германия на 13 май, видя на алтаря в катедралния ни храм Александър Невски до апостолите символите на кравата и лъва заедно, както е в индуистските храмове, като предсказание, че един ден те могат да съжителстват в мир. За такава реалност в днешния свят работи и Световната доброволческа мрежа на Шри Шри Рави Шанкар. В книгата си за това хилядолетие имате специална глава за Исус Христос. Исус Христос като въплъщение на любовта. Да, любовта е посланието на Христос. Сателитният канал на